да слушате внимание, се кънчереше от отопче и слушате внимателно как звучи звука на свободата. Нем черешовото топче, да да се не плашат жените и децата, ами ръкат да си бъдат. Свободна България. Нека си спомним за подвига на хилядите хора, посветили и загубили живота си за свободата на Отечеството. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име, само кът мълвяха, умираха без страх. Thank you.
Чайбайрака, аз не турих знака, знака.